Започваме втората част, в която ще дадем думата на нашия домакин да направи изказване относно посветено на Деня на народните будители. Жорж Страк. Радвам се, че мога да поздравя всички присъстващи и тези, които са пред компютрите. Честит празник, скъпи събожници! Честито! Днес е ден, който свързваме будителството със смъртта, задушница. И това възпоменаване на всички наши предшественици е нещо изключително важно, защото обърнете внимание, всичко, с което се заобикаляме всеки ден, всички енергии, послания, всичко е от хора, които вече са си отишли. Ние познаваме света благодарение на тяхните открития, размисли, постижения в близкото и далечно минало. Те са предопределили и предопределят и в момента нашия живот. Темата за смъртта е изключително важна. Безсмъртието не се определя на този свят основно от нашите дела. Оставили сме следи в живота на хората. Будност и духовност имат смисъл само ако имат приложност. Няма ли приложност, те си остават нещо във виртуалното пространство и в края на краищата едва ли имат своята предназначеност. Но да говорим за будителството. Будителството в самото име на този празник има заложен упрек. А то е, че регулярно в България и в региона заспиваме. И трябва да има хора и личности, които да удрят камбаната, за да може това заспиване да не е безметежно. Оставаме много често по инерцията и наслажденията, предоставени ни от Бог в тая прекрасна земя, в която живеем. България е единствената страна в света, посветила национален празник на духовните си подбудители, за да се събудят светлината в съзнанието си и в паметта си. В най-трудните следвоенни години, след Първата световна война, когато България търпи един от най-големите си крахове в своята национална история, се чества за първи път този празник, за да се даде духовен път и духовна светлина на населението и да се окуражат хората след неосъществения национален идеал. Безпаметността в нашата история не е случайност. Сякаш е правило не толкова физическото унищожение на хората, а унищожението на тяхния културен принос. В България да се ликвидира и отрича този принос е традиция до пълното му заличаване. Гордеем се, че сме най-старата страна в Европа, но не сме извели в европейската култура почти никоя личност, която е дала национален или световен принос в развитието на тая европейска култура. И това е не, че ги нямаме толкова тези хора, а това, че е умишлено затриване и нихилистично унищожение. Времената се менят, интересите се променят, обществата и обществената мотивация се моделира от влиянието на имперските интереси през вековете и течения между тях. Именно в тези борби се явяват времеви прозорци, в които трябва да прозрем
достоинствата на хората и личности, които с живота си са имали възможност да бъдат пример и светлина за хората, за нацията, за всички нас. 13-те безсмъртни българи са оставили трайна диря в нашата история и култура, но тяхното дело трябва всяко поколение да актуализира и да превежда на своя нов съвремен език на всички, които не са запознати с дейността на тези безсмъртни българи. Защото езика се променя, средствата за комуникация напоследък стават с такива темпови се променят, че просто хората, които знаят много съдържателни истини от историята, това, което знаят, не достига до тяхните деца и внуци. Просто комуникативността се развива в момента на съвсем други нива. Тъй, че това превеждане на съвременен език със съвременни средства е нещо, което е изключително важно и касае делото на всички нас, които се занимаваме по един или друг начин с тези непреходни културни и духовни стойности, които се препредават във времето от как свят светува. Заспим ли за още 20-30 години, всичко отново замира и се затрива. И трябва да знаем, че светлото бъдеще е неясно, но е сигурно, че заспиването води именно до това затриване. А затриването е наслагване, както почвата наслага и засипва вековете културно наследство преди нас, така и духовното такова. Освободиха ни от османско владичество, освободихме се от елинистично влияние, обаче попаднахме под панславянското такова влияние. Сега района на Стара Европа, където сме ние, в продължение на 35 години се мъчим да доказваме, че сме европейци, а не сме някои навлеци от степите. Това е нещо, което за мен лично е обидно, но то се дължи именно на това късане на средствата за комуникация, което е било скъсано от поколението малко преди нас и от нас самите. С лекота възприемаме чуждите храни, образование, вяра, култура, без да се преоценим, съсипахме 40 годишни усилия на нацията и се гмурнахме в глобализацията. Без никаква подготовка и без никаква защита. Добре, че Господ е българин. Дълбоко вярвам в това. И Той ни пази, за да изпълним със съдържание синонима, в който ни определят далеч на изток щастливо оцеляващите. Българите имат този синоним в Афганистан. Като кажеш какъв си, българин. Българин, щастливо оцеляваш. Тъй, че щастливо оцеляваш. Значи, както искате го тълкувайте, това е факт. Нали? Като кажат тук циганин, ясно ви е какво значи, а в Афганистан българин значи щастливо оцеляваш. И през това красив. Нали? Кой да е. Това, че имаме този ден е празник, Деня на будителите, и той трябва не само да се чества достойните в миналото, а да поражда уважение и подкрепа на всички в настоящото личности, които работят и принасят усилията си в културното светилище на България и света. Защото свят идва, думичката свят идва от светлина. А будните
вече са готови за дела в света на светлината. Уважавам страшно много Вакуштолев, защото имахме възможността в културния център Тракар повече от 15 години буквално да се наслаждаваме на нещо, което за мене няма аналог. Словото на учителя няма и продължава да няма аналог никъде другаде, защото той успяваше буквално да удохотвори и материализира словото си. Дори за хората, които не са дълбоко запознати с материята, словото му беше като материализиране на една нова реалност около нас. Тъй, че нали, това е дар от Бога, който не всеки има, но пък отправяйки се към сферите на духовността, в края на краищата всички ние трябва да знаем, че всеки един от нас притежава определени качества и определени средства, с които осъществява всекидневно тази връзка на духа с материята в света, в който битуваме. И не бива никой от нас да подценява всичко това, а да намираме начина, в който така финно да настройваме делата си. Хубаво е да се говори, хубаво е да се мисли, хубаво е нали, чрез съвременните средства да се комуникира, но ако всичко това няма своята приложност, за мене то просто не съществува. Ако си откровен човек, който се занимаваш с изразните средства на тези 7 лъча на еволюцията, значи ти се превръщаш в мост. Мост между духовността и материалността. Тоест ти си точно границата между двете и в зависимост от това какви сръчности имаш, т.е. каква подготовка си преминал и през какво си се специализирал в живота, ти можеш убедително да осъществяваш тая връзка между духа и материята и един вид да бъде човек като един жалон, като един как да кажа, предвестник на нещо, което ще се случи, било хубаво или лошо. Просто предусещаш и разбираш движението на нещата преди те да станат. И често пъти авторите и творците, дали с музика, дали с живопис, дали с други изразни средства, с поезия, успяват да предизвестят всичко това, което предстои. Такива са и писателите. Вие знаете, че има книги, които са написани преди десетки години и един вид ти обрисуват настоящето по-добре, отколкото са написани днес. Хората, които осъществяват тези и материализират, дето се казва, тези свои достижения в другите паралелни светове, защото аз съм убеден, че в края на краищата света на минало, настояще и бъдеще, той си съществува наедно с всички нас. Това са паралелни реалности, в които ние битуваме. И затова празници като днес не са толкова важни, защото нали, възпоминаваме делото на хората, които си отишле, благодарим им за всичко това нещо и независимо от те дали са нашите родители или са нашите учители, те винаги за нас са тези, които са определили нашето настояще. Значи, за мен културното богатство на България са хората. Значи, качествата на хората, човещината в хората и това, че всеки един от тях съхранява културната памет на местото, в което живее, е най-голямото качество. Не можем да извадим
нещо и да кажем това е най-смисленото нещо в България. България е като едно огромно хранилище на безценно културно наследство от хиляди години. Значи, да кажем, че до тук са изследвани 8000 години назад във времето. Обаче те изобщо не са 8, те са може би 800 хиляди години. Тоест за тези предишните никой не може да каже нищо. Никой не може да каже нищо. Може да бъдат изследвани само благодарение на нещо, което никога не изчезва. А то е ДНК-то в хората, които продължават да съществуват. Защото всички ние носим в себе си тая информация, както казах още в началото, на нашите предшественици, натрупванията. Осъзнавайки или не осъзнавайки, ние я носим в себе си и я придаваме. Сега дали ще си направим археологическите разкопки в самите нас, за да достигнем до дълбочината на нашите познания, или няма да го направим, или пък в определен исторически период, благодарение на активното участие на имперски интереси, буквално са ни били поставени догми от ученици до сега, че трябва да бъдем ние естествено някъде от степите, да бъдем после славяни, да бъдем такива, да бъдем онакива. Нашия културен и духовен принос към света, съвременната ни култура, е нещо много интересно и това са нашите читалища. Значи, читалищата са българския духовен принос към световната култура. Няма такова нещо, което от 170 или вече 180 години да съществува, т.е. културата да тръгне отдолу нагоре. Значи от народа нагоре, т.е. от тая ДНК, за която говоря, от тия натрупвания, от тая потребност и необходимост да почнеш да изграждаш ти националната си идентичност, култура и така нататък. Навсякъде по света винаги е била отгоре надолу, нали? И са разчитали, както и до сега са разчитали, на определени кръгови, елити и така нататък, които трябва да просвещават народа и да го вкарват в правилния път. Докато в България отдолу нагоре. Уникално е, че 170-80 години читалищата съществува, структурата на читалища продължава да съществува. Смениха се системи, смени се, всичко се сменя, обаче читалищата българина продължава да ги, като канделца, да съществуват. Нали? Държавата плаща за това, структура има всичко, обаче тя не е адаптирана в съвременните условия. Оставено е така, просто като кандилце да междука. А би трябвало да се адаптира и да заработи действително, да има своята приложност, тази местна култура, местна. За мен е изключително важно бъдеще и само това би могло да в новите условия, защото новите условия е да се наложат фактически европейските ценности, па били те трансатлантически, били други. За нас няма значение. При нас вълните минават една след друга, дали ще са османски, дали ще са римски, дали ще са руски, дали ще са славянски или гръцки, те си върват тук. Вълните си не върват. Обаче, въпреки всичко, щастливо оцеляващия българин продължава да съществува. Мисля, че не трябва човек да се притеснява за бъдещето, защото, както говорихме в книгата Седемте лъча на еволюцията, има си така извън надземно правителство, което ръководи съдбините тук по Седемте лъча на еволюцията. Да. Сега какво се случва в момента? В момента просто е изчерпана енергията на петата коренна раса. Тя се изчерпва. Значи дава се някаква енергия, създава се една нова раса, дава се някаква духовна вълна, както духовната вълна на любовта от Христос, тя се импрегнира
и малко или много, може да милиметри, но дига еволюцията на човечеството. Все пак хората са приели идеята, могат да не могат да я прилагат, но са приели идеята, че трябва да прощават, да са добри и така нататък. Отделен въпроса лично кой колко може да го приема, но като, така да се каже, като социално съзнание, като общо съзнание, тези идеи се стоят и работят в хората. Понеже тая енергия се изчерпва и сега навлиза шестата подраса на петата коренна раса, която пък ще създаде шестата коренна раса, ще я роди, където пък ще има, така да се каже, третото око. Това ще се случи. Ще дойде шестата коренна раса, първо шестата подкоренна раса. Но има един момент, който е много особен. И затова хората са тревожни. Има един момент, в който се отсява, да го наречем, житото от плявата. Тоест, за да се създаде шестата коренна раса, трябва да има личности, които идват. И затова казах, че на посветени души, каза Вакуш, дом на посветени души. Сега в мъдростта, бракосъчетанието на хората, които се занимават с духовната вълна на мъдростта, привличат души, които намират среда, посветени души, които намират среда за своето развитие. Значи направете си само представа за какво се интересува основната част от човечеството. Така че във всички случаи ще има промяна, ще има ново битие и аз съм убеден, че Вакуш даде, как да се каже, енергията, даде идеите за новото битие. Във всяка нова духовна вълна има хора, които правят тая приложност, за да могат да създадат, да поставят основите на новата култура. Те поставят основите. А след това тая култура не следствие толкова само на тяхната дейност, макар че без тази дейност тя не може да стане, а следствие енергията, която е излъчена на съответната духовна вълна, енергията, която е излъчена, която почва да прониква в хората, почва да заинтересува следващите поколения. Тази нова култура не може да ни стъпи, както и той каза, върху вече постиженията, защото ако ги няма тези постижения на тази земя, ако ги няма от тези велики българи, които са оставили своята аура, безсмъртни българи аура и своите тела са осветили тази земя, нямаше пък да дойде духовната вълна на мъдростта. Тоест всичко си има причинно-следствени връзки. Нямаше да има тая духовност, а пък те защо идват? Защото самата Вакуш е казал, че самата територия, Тракия, е посветена. Има енергия. Небесна твърд. Да, небесна твърд означава. И тя е посветена и привлича посветени души. Но паралелно с това, значи, трябва много добре да разберем, освен, че идват плодове, има си и листа, има си клони, има си дървото и корени и какво ли не. Тоест плодовете не са много на едно дърво, ако го вземем като маса и го измерим като маса. Плодовете, да кажем, са 20 кг, а другото е 200 кг или повече. Тоест еволюцията върви на пластови, идват души, които са на ниско ниво на еволюция, прераждат се, те приемат от другите малко или много щат или не щат съзнателно или несъзнателно, приемат тази енергия от другите, учат си и така нататък. Така че нещата са свързани и трябва да се гледат според мен по този начин. Напълно съм съгласен с казаното от теб, зато и защото от личен опит знам, че напора, който често пъти хората, които така са уверени в това, което вършат и го правят, често пъти средата поддава, като една мрежа, ама пружинеста мрежа, поддава и когато той е доста силен, те връща в обратната посока понякога, като пружина. Будителството е ярък пример. Да. Значи имало е хора, те наречените будители,
като започнем от Отец Паисий, който казва, нали, пише история славяно-български и призовава народа и казва какво е имало, то че паметта от миналото, това, което говорихме, и ти, което говори, паметта от миналото да събуди народа за бъдеще и след това следващите, които са с различни революционни комитети, са се мъчили с читалищата най-вече, чрез своето обучение и образование. Тоест имало хора, които лека по лека в тъканта на народа влиза идеята за свобода, извикват съответни въстания, макар и локално на някои места, привлича световната мисъл и започва и идва до освобождението. Първо искам специално да благодаря на Жорж Трак. Действително съм ти благодарен. Не го казвам, така да се каже, административно. Не само за това, че идваме в този дом на мъдростта, а и за твоето присъствие в този дом и това, което си направил. Има една аурна, културна аура, която съчетава енергията на вековете и не случайно тук човек се чувства по този начин. Това имам да кажа. Благодаря на всички. Благодарим на всички.